Здравейте! Какво се прави в Grand Prix? Това е уникален проект. Аз вече съм регистриран. Може да се влезе от Facebook акаунта или Google акаунта. Ето, влизаме чрез Google акаунта. Всичко е елементарно. Това ви е началната страница. Ще започнем от първото, което се прави. Няма да се почна от това. Само се зареди. Да, вече съм тук. Ето тук лотарийката, не лотарийка, ами рулетка да го нарека. На всеки един час се въртят тези числа тук. Да, би трябвало сега да започне да се върти. Това го махаме. Ето, джурка са. Числата са джуркат. Един час. На всеки един час джуркаш. Получава се 5. Тук ви е лотарийката, която аз от време не ползвам. Ама много грамови заминават. Ето тук можеш да купиш, да продадеш своите билети. Реферала, тук да видиш кой левел си. Да. В общи линии рефералите няма ви ги показвам. То е ясно. Доколкото знам, това е кран за криптовалута. Грам. Ето, виждате, тук има 5 видеа, които 5 видеа на ден. Можете да поставите своето видео, от което получавате 5 грама. От всяко едно такова видео, което гледате, получавате по 0,1 грам, което прави 0,5 грама за тези 5 видеа. Това е идеята. Съберете 500 грама. Кого да поканите да се регистрира на вашия линк. Ето виждате джурса тук, временството. Това ню става зеленичко. И това се прави всеки ден. My name is Henry Oliver from Nigeria. I want to talk about this platform called Grand Free. $1000 са 1800 лева. Била бона. And it's the easiest way to make money. The only things Малко ме е бавен компютъра, лаптопа, то същата работа. perform some necessary tasks given to you. 1. Playing lottery. You earn grams. Rolling. Free roll per hour. What's it? 8 grams. Contract. Ще ви покажа умния, Equivalent to 2. ето, гледано. Сега ще ви покажа, после ще ги довърша, сега ще ви покажа смарт контакта. Ето, смарт контакт.
Сега ми дава 0,3 грама. Ако го дам на риск, получавам 0,7 грама, но ако забравя да джуркам, то ще ми взимат грам и половина. Което вече не е надолу вера, нищо да ми взимат грамове. От една година се опитвам да направя грамчета. 500, сега имам 300 и няколко, защото правях по-бързо да ги направя. Ето, нищо сложно не е. Разплащателните системи са много. Не се изисква кой знае какви познания, инвестиции. Можете да депозирате при желание. Ето тук, от тук се изкарва. Паричката, когато направите. Можете да инвестирате или реинвестирате в различни проекти, реклами, глупости, ала-бала. Разбирам, че ви е страх и не вярвате, мошеници, ала-бала, но това го има и в истинските работи, и в реалния ни живот. От измами гаранция и никой не напази. Така. Така че малко повече смелост. Ето. 5. Те постоянно ми изкачат. 5. Договора има да правите. Всичко е по 5. Едното е за момента. Видеята и договорите, контрактите. Ето временци, колко време за още джуркането. А вече тук слотчето, т.е. джуркането на число е на всеки 1 час. Пак 5 на брой. И това е в общи линии. Ето ще ви покажа и платежните системи. Биткоини, миткоини, ето, биткоини, PayPal, да. Бавно зарежда, ето Visa, Mastercard, Ethereum, Bitcoin, PayPal, American Express, Pioneer, Payer, Skill и т.н. Ето. Малко повече смелост, вяра в себе си. Това е. В общи линии да... Иначе проекти има много. Еми, това е.